Продължаваме с тема, която засегнахме във вчерашното ни предаване, а именно как хората, избягали от войната в Украина, ще могат да работят в нашата страна, кога това ще може да бъде възможно, при какви условия. Жасмина Сара Иванова, експерт социален диалог към Българската стопанска камара е тук. Здравейте, добро утро. Тук е и доктор Тодор Капитанов, експерт по трудово право към КНСБ. Здравейте. Здравейте. Да започнем от там, госпожо Сара Иванова. Имаме ли вече някаква яснота в кои сектори има остра нужда от работна ръка и може ли тя да бъде и решението да бъдат хората от Украина? От много години в българския пазар на труда има недостиг на квалифицирани кадри. Българската стопанска камара алармираме за този проблем от много време. Това не е нещо ново. И дори в края на миналата година една от анкетите, които Българската стопанска камара прави ежегодно, показа, че това е един от най-големите проблеми на работодателите в България. Така че в момента продължава да има подобен недостиг на кадри и поради тази причина няма да има нужда от разкриване на нови работни места, а по-скоро идващите в България бежанци от Украина ще могат да поемат част от тези свободни места. Но това няма ли да доведе до някакво изкривяване на нашия пазар на труда? Ще задам въпроса си така. Казах вече и вчера, водихме подобна дискусия в нашето предаване. Реакциите след това имаше такива, които казаха, те ще вземат работните места на нас, на българите. Има ли такъв конфликт? Разбира се, винаги има такъв конфликт, но България не е от тези страни, които пазара на труда не позволява в момента да бъдат наемани чужденци. Много важно е да уточним нещо, което може би всички анализатори към настоящия момент пропускат. И това е, че към България в момента хората, бежанците от Украина, които идват, те са с какъв профил са. Това са предимно млади майки с малки деца и възрастни хора. Както знаем, всички до 60 години са мобилизирани, така че работната ръка, ако така може да обобщим, която идват, те са предимно от млади майки, които как ще започнат първоначално работа, когато трябва да гледат примерно двете си деца с тях. Така че пазара на труда в момента, въпреки че предоставя някои възможности, работодателите следва да съобразят всички тези детайли с предложенията за съответните свободни работни места. Те ги има не само търсенето за квалифицирана и работна ръка, но също за нискоквалифицирани и за неквалифицирани. Това е факт в пазарна труда в България. Аз за това ви попитах и в началото. Ясно ли е вече картината? В кои сектори веднага могат да бъдат наети поради нужда хора? Почти във всички сектори и браншове могат да бъдат наети. Има интерес, вече проявени от големи търговски вериги, които проявяват интерес, задават въпроси, какво точно трябва да направят. Притесняват се в интерес на истината от това, че правилата за наемане на работещи от трети държави и на бежанци са все още сложни. Има по-дълги срокове. Това е едно от притесненията на българските бизнес. Също така има от много големи ресторантьорски вериги, има интерес в строителството, в услугите и в IT сектора също, където заявиха, че могат да наемат до 30 000 специалисти. Така че реално почти няма бранш, няма сектор, в който идващите от Украина да не могат да се включат. Проблем ли би бил факта, че някои от тях не могат да си докажат квалификацията? Имам предвид, тръгнали са набързо, знаете, документи са останали, дипломи са останали в Украина. Как те ще докажат, че са IT специалисти? Нека да забравяме, че от секторите с търсене на хора, това са и селското стопанство, машиностроенето, транспорта и така нататък. В момента притесненията на бизнесът относно документацията и организацията на работа на хора от трети страни, в момента имаме един особен елемент, който улеснява цялата тази процедура. Това е процедурата за започване на работа на хора, които имат бежански статут в България. Това е много важно да се подчертая, защото България не е
Тоест, украинските граждани за България се водят лица от трети страни. Тоест, когато не са от европейска държава, има малко по-сложни процедури, които са по 3 месеца, понякога по повече. Но когато един гражданин на Украина влезе в България, първото нещо, което следва да направи по свое желание, то е да се регистрира като чужденец, който търси бежански статут. А това може да стане веднага на границата. Държавната агенция за бежанците в България в момента, знаете, на всички гранични пунктове отворя такива мобилни центрове, в които всеки един бежанец може да заяви това свое желание. Как става това нещо? Предоставя всички документи, които има в себе си, лични документи, дипломи и така нататък и така нататък, каквито е успял да вземе със себе си, каквито има. Предоставяйки тези документи, от Държавната агенция за бежанците му издава така наречената регистрационна карта. В тази карта се вписват името му, неговия пол, къде ще остане като местонахождение в България, номера единен на чужденецът, който е. Общо взето това са всички данни, които важат, стават негов личен документ. А ако не знае къде ще бъде настанен, някой те първа научава това, пристигайки. Някой те първа научава това. Вече в много общини, в граничните наши зони, са реагирали с това нещо, след като бъде настанен чужденецът с органите на МВР и с други държавни общински органи могат да съдействат, за да направят тази регистрация. Регистрирането, важно е да се каже, става веднага и то е безплатно. Когато човек получи този лист със себе си, това е негов документ. С този документ той придобива статут на бежанец, вече в процедура, но този документ му дава право да не само права, но и задължения, каквито имат всички, абсолютно всички български граждани. С някои ограничения, разбира се, да не създава политически партии, да не може да бъде военнослужещ, да не гласува и така в този контекст. Но, само да довърши, извинявайте. Да, извинявайте, но тук е важно само това да го уточним. Казахте, че веднага се получава, но вчера, доколкото разбираме, казуса може да продължи 3 месеца. И през тези 3 месеца какво е положението веднага на хората? Веднага ще го разясня това. 3 месеца върви процедурата, в която човека да добие пълната документация. Одобрението. Одобрението. Но докато е в процедура на одобрение, тази карта също му дава такъв статут. И както казах, всички права, които имат българските граждани и задължения, ги придобива и бежанецът в момента. Това включва и правото на труд без специални разрешения, които се изискват по закона за чужденците и за третите страни. Тоест, след като придобие този документ, бежанецът може веднага, както аз, както вие, както всеки един от нас, може да кандидатства за работа, да бъде наема на работа, да се регистрира в бюрото по труда, за да получи някаква квалификация и преквалификация и така нататък и така нататък. Когато бъде съответно не човека, той има същите права, които имаме и ние. Право на заплащане, социално осигуряване, условия на труд, сдружаване в синдикати. Сам с този лист се отива при работодателя. Това е важен отговор на въпроса, който поставихте преди малко. Буквално до вчера имаше работодатели, които се притесняваха. Между другото, това е добър повод да се каже, че трябва да има много добра координация между институциите, между агенцията за бежанците, между агенцията по заетостта, Министерство на труда, които да дават еднозначна информация на хората, какво точно да направят, какви са стъпките, които трябва да се предприемат от момента, в който те стъпят на българска територия. През настаняването, през търсенето на работодатели, разбира се, социалните партньори също имаме своята роля. Колегите от синдикалните организации, това е една от функциите им да информират. Но госпожа Сара Иванова, нещото, което също притеснява немалко хора, е възможността за злоупотреби, така нарастване на така наречения сив сектор. Сега в трагедията и в болката на хората да се появят работодатели, които да злоупотребят с това, да не ги наемат на трудови договори или да им заплащат много по-малко за труда, който извършат, или пък да прекаляват с работното време и прочие. Вътрешни проверки ще правите ли? Има ли, как да кажа, механизми за самоконтрол вътре в работодателските организации? Първо, работодателските организации, самите ние
пак от години алармираме колко е важно изсветляването на икономиката. Защото нашите членове са от тези, които са в светлата част на икономиката. Те не са хора, които биха предприели подобни неща, които крият данъци. Напротив, и точно те имат интерес всички да бъдат в светлата част на икономиката. Разбира се, съществуват подобни рискове, съществуват подобни проблеми. Тук е и функцията на инспекцията по труда, която също ще прави проверки, сигурна съм. Всичко, разбира се, трябва да бъде, как да кажа, поставено на една видима част за цялото общество, да не се допускат спекулации, да не се допуска дискриминация. Това са много важни въпроси, защото в крайна сметка тук става въпроси за съпричастността ни към едни хора. Много е трудно, докато гледа човек тези гледки на бягащи деца, да говори за тези въпроси. Да, за съжаление всеки ден виждаме тези кадри и аз разбирам и вашето вълнение, защото наистина покъртителна е картината. По границата продължава да бъде такава и всеки ден... Тук и ролята на синдикатите в въпросът ви. В КНСБ от вчера функционират отворени приемни за украински граждани, които могат да се информират за техните права, техните задължения и съответно да ги насочат хората към предприятия с доказан добър социален диалог и КНСБ да бъде гарант, че в тези предприятия с техни синдикални организации няма да има тези злоупотреби, за които вие говорихте. Господин Капитанов, струва ми се нещо, което също е хубаво да уточним. Казахте, тук идват много майки с малки деца. Как стоят нещата с наемането на половин работен ден? По същия начин, както стоят нещата с наемането на половин работен ден за всички българи. Това е законово право на работодателя и законово право на работника да го поиска нещо. Но като казахте, майки и семейство, нещо важно не уточних, че когато човек придобие статут на беженец в България, членовете на неговото семейство, съпруг, съпругата, малолетните деца и непълнолетните деца, които не са женени, те автоматично също придобиват такъв статут. Любопитно е да ви кажа, че ако чужденец, който е придобил статут на беженец в България, ако сключи брак през тези 3 месеца или следващите 6 месеца или година и така нататък, неговият брачен партньор също може по негово желание да получи такъв статут на беженец, ако той прецени това нещо. Чакай, сега това е много любопитно наистина. Да. Как така, ако се ожени, украинка се ожени за българин, какво следва? Ако украинка се ожени за българин, значи ставате в интерес на казус. Ако българинът прецени, че заради това, че женен за украинка, е застрашено неговото здраве, живот и така нататък, той също може да получи бежански статут, който да важи в цяла Европа. Интересно, да. Бежанският статут, след като мина тези 3 месеца, той става доживотен. Интересен казус, наистина. Да. Призвика малко усмивки, но живота е това, което се случва. Такива казуси сигурно ще станат. Ясно, да. Госпожо Сарева. Така е. По отношение на настаняването, точно в този момент социално отговорният бизнес проявява същината на това понятие. Защото досега, малко или много, това беше теория. Всички, разбира се, се възхищаваме на тези идеи, но в момента той се проявява. И имам вече доста работодател, които предлагат и настаняване на идващите. Има големи ресторантьорски вериги, които казаха, ние и ще приемаме, и ще настаняваме хората, които идват. Има и по-малки хотелиери от всякакви сектори, готови работодатели да предоставят и настаняване, и други помощи на идващите от Украина. Но като говорихме за майките с децата, част от децата ще започнат детски градини, училище, но това също няма да стане веднага и утре. Готови ли са работодателите за вариантите, в които просто ще има отсъствие на работници, защото няма кой да им гледа децата? Те могат ли да се ползват от отпуск, болничен? Разбира се, когато те започнат работа, те ще се ползват с всички права, които са по едно трудово правоотношение. Много зависи от индивидуалното договаряне между работодателя и между работещия.
Разбира се, има и много други условия. Например, сектора, в който се работи, на конкретното предприятие, какви са неговите нужди. Ще се съобразява и с, разбира се, и с нуждите на работещите. Между другото, за първи път се задейства чрез решение на съвета на европейско ниво директива, която е за предоставяне на убежище на масово идващи бежанци. Това е директива, която е от 2001 година, но чак сега за първи път тя се задейства. И вътре са описани и правата, с които разполагат хората, които идват в една държава, бягащи от война, от други гонения. Така че в нея са уредени и въпросите за предоставянето на образование, за предоставянето на достъп до учебни заведения. Всичко това е уредено. Има и решение на Министерски съвет вече, което и на българска база приема тези детайли. Като казвате това обаче, да има нещо много важно уточнение от вчерашния ден, също вече на практика прието, свързано с туризма. А между другото, това е сектора, който не за първа година ще наеме украински граждани. Напротив, знаем, че много често това се случва и има практика и назад във времето. Тази година кое ще е различното? Много е важно да уточним, че в момента законодателството наистина реагира изключително бързо, но въпросите относно издържливостта на системата, здравната система, образователната система, нови деца, кой ще ги приеме, липса на учители, липса на лекари и така нататък, те първо ще предизвиква много други казуси, които и то ще бъде в по-голяма скорост, отколкото ние обсъждаме за трудовия пазар, защото социалните неща са малко по-належащи в ситуациите. Работодателите много ясно трябва да разберат хотелиерите, които предлагат места за работа или настаняване, че не е достатъчно само да го обявят чрез обява в Фейсбук или в местният вестник. За да осигуриш беженско жилище, т.е. място за настаняване, то трябва да се случи по определен ред. Това се прави в националния туристически регистър към Министерството на туризма. Т.е. това е място, където работодателите, хората, които искат да настаняват хора, за да получат по някакъв начин заплащане от самите бежанци, които пък от вчера получават по 40 лева на ден, точно за такива цели за настаняване, за хранене, закуска, обед и вечеря. Това е начинът, който да се направи. А дали и как ще ги наемат след това хотелиерите, зависи само и единствено от техните възможности, възможностите съответно на квалификацията на украинските граждани, които са при тях. Тоест няма някакво новост, някакво ограничение за това как да се случва. Пак казвам, че трябва да се съобразят с профилът на хората, които пристигат. Но някакси, може би, разликата с предишни години е въпросните документи, възможността за наймане на работа, имам предвид по-бързи визи и прочее, но сега с бежанския статут би трябвало това да е доста по... Бежанския статут, всеки един украински гражданин, който идва в България, може по собствено желание да направи, да се регистрира като работещ, т.е. има статут, да не се повтарям пак, да, който му дава права на граждани. Другият вариант е по закона, който е за граждани за трети страни, който е малко по-дълъг, в продължение на няколко месеца, има право да работи само до 6 месеца, ако е с българско гражданство и съответно, ако е в хотелиерство, ресторантьорство, селско стопанство, да не ги изборявам абсолютно всички, до 90 дни с предварителен договор от работодател. Процедурата, разбира се, минава с така разрешението от агенцията по заетостта. Тоест процедурата е малко по-тромава, но работодателите имат опит в тази сфера от няколко години, както са наймани сега. Последно изречение от вас, госпожо Сараеванова, точно туризма ли ще бъде сега на фокус най-много? Реално туризма ще бъде един от най-засегнатите сектори, области от войната, защото тук става едно много неприятно продължение от COVID-кризата, защото се губят пазари, има оттегляне на туристи
по всяка вероятност за това лято. Така че действително по никакъв начин не е лесно на работодателите в туризма. Въпреки това, те се обръщат и наемат хора от Украйна и поради тази причина и всяка помощ, която бъде отделена от държавата към сектора, ще бъде важна. Те вече се включиха, мнозина хотелиери вече настаниха бежанци, очакват тези 40 лева. Всъщност този разговор продължаваме и само след секунди с Поли Карастоянова. Благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Останете с нас.